Здравейте, фенове на високите скорости! Добре дошли в домът на Формула 1 в канала Христов Рейсинг, където днес ще направим най-мащабния и детайлен обзор на един уикенд, който ще остане в историята на българския и световния моторспорт. Гранд При на Белгия 2026 на легендарната писта СПА Франкоршан се превърна в истински епос. От възхода на новата суперзвезда на Формула 1 Кими Антонели до невероятното геройско завръщане на нашия български лъв Никола Цолов в Формула 2. Да започваме. Пистата СПА Франкоршан не е просто поредното трасе в календара. Тя е изпитание за мъжество, което пилотите наричат увеселителното влакче на Ардените. Със своите 7,004 км тя е най-дългата писта във Формула 1 и предлага огромни денивелации, слепи превали и метеорологически условия, които могат да превърнат всяка стратегия в хаос за секунди. Сърцето на СПА е митична комбинация от завой, наречена червената вода, и радион. Тук болидите се спускат към низината със скорост от над 290 км в час, за да излетят веднага след това нагоре по стръмното, където пилотите виждат само небето пред себе си. Този уикенд не направи изключение от правилото за непредвидимост. Въпреки че прогнозите сочеха нисък шанс за валежи, тъмните облаци постоянно надвисваха над пистата, а по-ниските температури добавиха нов елемент в уравнението за управление на гумите. Андреа Кими Антонели пристигна в Белгия като лидер в шампионата, но след тежък уикенд на Силвърстоун, където технически проблеми го лишиха от точки. На СПА обаче италианецът беше в собствена лига. Още в квалификацията той спечели пол позишън, демонстрирайки защо е смятан за най-големия талант от десетилетия насам. В самото състезание Антонели загуби лидерството на старта от Макс Верстапен, който направи феноменално изстрелване, но Мерцедесът на Кими беше твърде бърз на правата кемел. Използвайки системата DRS и по-добрата си скорост, Антонели си върна първото място още в първата обиколка. Въпреки натиска на Шарл Люклер и сложните ситуации с виртуална кола за сигурност, Кими запази хладнокръвие и пресече финала с 1,9 секунди преднина, записвайки своята 6-та победа за сезона. Докато Антонели празнуваше, в другата част на гаража на Мерцедес цареше мрак. Джордж Ръсел, който беше основен претендент за победата, отпадна още в първата обиколка. Инцидентът се случи в завой 6, където Хамилтън, оплакващ се от липса на сцепление в предната част заради близостта на други болиди, удари съотборника си. Ръсел се завъртя в чакъла и приключи участието си, определяйки проблема на своя Мерцедес като опасен. Луис Хамилтън получи 5-секундно наказание за този инцидент, което в крайна сметка го свали до 4-то място в официалното класиране. След състезанието той беше разследван и за опасно пускане от бокса, където леко удари механик на Ферари, но за щастие без тежки последици. Шарл Люклер продължи силното си представяне, като завърши втори. Стратегията на Ферари по време на виртуалната кола за сигурност му позволи за кратко време да поведе, но темпото на Антонели беше недостижимо в края. Макс Верстапен от своя страна изседи максимума от своя Red Bull, който в Белгия използваше по-старата спецификация на задното крило и се качи на подиума като трети. Уикендът в Белгия беше белязан от огромния брой технически новости. Общо 21 нови части бяха декларирани от отборите. Хаас и Racing Bulls поведоха с по 4 подобрения. Хаас представиха уникално предно крило с J-образна сглобка, което привлече погледите на всички инженери в падока. Racing Bulls промениха кутиите на радиаторите, входовете за въздух на главата на пилота и представиха ново задно крило за по-голяма ефективност. Мерцедес заложиха на детайлите нови краища на предното крило за подобряване на въздушния поток към задната част и специфично задно крило за ниско аеродинамично съпротивление. Макларен също донесоха ново задно крило, което помогна на Оскар Пиастри и Ландо Норис да се борят в топ 6, въпреки наказанието на Норис за смяна на двигател. Сега стигаме и до момента, който всички ние, българските фенове, чакахме с нетърпение. Никола Цолов влезе в уикенда на СПА като лидер в шампионата на Формула 2 с аванс от 17 точки пред втория Габриеле Мини. Още в петък сутринта Никола показа, че е в страхотна форма. Той оглави свободната тренировка, оставяйки конкуренцията зад себе си. Квалификацията, обаче условията бяха по-трудни. Използването на гумите Суперсофт за първи път на тази писта беше предизвикателство. Цолов успя да запише четвърто време само на 30 от победителя Рафа Камара. Това му осигури старт от втора редица на основното състезание и 7-мо място за спринта заради правилото за обърнатата решетка. В събота Никола проведе изключително зряло състезание. Още на старта той спечели 2 позиции и се изкачи до 5-то място. В края на състезанието
великолепна атака в последната обиколка той успя да изпревари Себастиан Монтоя, сина на легендата Хуан Пабло Монтоя, и завърши четвърти. Това му донесе ценни 5 точки, докато основният му съперник Мини не завърши състезанието. Неделното състезание започна драматично. Никола стартира отлично и веднага атакува Камара за водещите позиции. Последва контакт, при който Цолов беше изтласкан в чакъла. Предното му крило се повреди и той се срина до 15-то място. Мнозина биха се отказали, но не и Никола. Екипът на Campus Racing реагира бързо с ранно спиране в бокса. Малко след това тежка катастрофа на Лоренс Ван Хьопен доведе до червен флаг и спиране на състезанието. Това позволи на Никола да рестартира психологически. След подновяването на надпреварата той започна своя геройски марш с невероятни изпреварвания и агресивно темпо. Той си проби път напред. Никола пресече финалната линия пети, но след наказания на пилоти пред него, Алекс Дън и Ноел Леон, той беше класиран трети. Това трето място на Спа е може би най-ценният подиум в кариерата му досега, защото беше постигнато чрез чиста скорост и отказ да се предаде. Представянето на Никола не остана незабелязано от големите фигури в спорта. Ален Перман, спортен директор на Racing Bulls, втория отбор на Red Bull, направи изключително изказване по време на пресконференцията в Белгия. Той потвърди, че Цолов е следващият в списъка за промоция във Формула 1. Той се справи невероятно добре. Да кажем, че е в нашия радар, би било подценяване. Никола е следващият на опашката, заяви Перман. В момента местата в Racing Bulls са заети от Лиам Уолсън и Арвин Линдблад, но техните договори изтичат в края на сезона. Ако Никола продължи да води в шампионата на Формула 2, е много вероятно да го видим в тренировъчни сесии на Формула 1 още в края на тази година. Говори се, че Red Bull са готови да продадат отбора на Racing Bulls, защото все повече се надигат страстите за това, че имат два отбора в Формула 1, което според някои други е нечестно. Дали това ще се случи, обаче отказали са нова оферта от 3 милиарда, мисля, че беше. Поправете ме, ако греша. След бългийския уикенд Никола Цолов увеличи аванса си на върха във Формула 2, вече има актив от 161 точки. Втория Габриеле Мини с 134, Рафа Камара има 125. Никола вече има 17 точки преднина и влиза в лятната пауза като фаворит за титлата. Неговата увереност и подкрепата от Академията на Red Bull и менеджмента на Фернандо Алонсо го правят най-силния кандидат за короната. В Формула 1 Кими Антонели също води убедително с 204 точки, следван от Луис Хамилтън 159 и Джордж Ръсел 154. Битката при конструкторите е между Мерцедес и Ферари, като разликата е стопена на едва 28 точки. Приятели, Гран При на Белгия 2026 ни даде всичко. Скорост, интриги, технически иновации и един български пилот, който кара със сърцето на лъв. Никола Цолов доказа, че мястото му е сред най-добрите в света. Пистата Спа може да е сурова, но тя коронясва истинските шампиони. Следващата спирка е Унгария на пистата Хунгароринг между 24 и 26 юли, където Никола традиционно е много силен. Не пропускайте да ни следите тук в Христов Рейсинг, за да научите първи всичко най-важно. Ако ви е харесал този мащабен обзор, ударете един лайк, абонирайте се за канала и споделете в коментарите. Вярвате ли, че Никола ще спечели титлата във Формула 2 още тази година? До нови срещи на пистата!